Здравейте, хора! Просто днес исках да ви покажа едно нещо. Само че забравих да снимам, което е изключително тъпо от моя страна. И реших сега да ви го покажа. Това нещо се трудих около 2 часа да го направя. Ето това е моят урод. Чак само да си легна, че... Само да си легна, защото иначе всичко това съм го направил на Survival, без никакъв Master P, без никакви бокуци, други. Само аз изкорених 1000 дървета, трябваше да изкореня. Само че още, че вторият етаж още е в ремонт. И смятам в този клип да го довършим. Да, що да не? Смятам да завърша в този клип втория етаж. Там да сложа много работи. Там може да направя, не знам, аз не съм добил да направя него, но в този епизод ще го направим. Така, нека да си взема нещата. Така трябва ми една кирка. И друго не ми трябва. Да, общо взето. Клипчето ще е малко, разбира се. Да, вярно е. Ще е малко. Обърках къде ми е мината. Ето е моята мина. Белия гол. И нека да започваме да копаем. Ще събирам много камък. За всеки случай. Ако виждате колко съм такова. Намерих кол. Но все още не съм намерил. Айде. Не. Има овца горе, ако не знаете. Това си има легло, така че не ми трябва. Бебето мамуга! Откъде е? Овцо. Обърках ви имената май. Добре, има две. Значи, добре. Окей. Казах, че не ми трябва, но в момента ще каря приятели в този сървър и се подготвям много добре. Така че няма се да ми харесва моята къща. Как е? Но малко тъпо ще довършим вторията, защото ако имаше един малък ремонт. Да. Този малък ремонт беше много дразнещ, защото... Но сега няма да правя така, спокойно. Сега си имам други задължения. Извинете, че си пея, ама да се дилсам от баща ми, какво да направя. Аз къде се качвам къщата и хора, щях да труша моята къща. Аз съм много умен. Здравей, моите приятели, много ще се доволят от тебе. Дали? О, поредната чикен. Какво правиш, ма? Овца, Да. Съжалявам. Чакто трябваше да мне. О, там има още едно дърво. Ние, това ми е къщата. Какво да кажа? Аз съм толкова прост. Така, нека да учим да берем дърва. Разбира се, да ги берем, защото аз съм супер тъп. И мога да се изкажа хубаво. Дали дърво сега ще литне? Маля, дървото литна.
Малки бегове в Майнкрафт. И малки ми, то винаги си крива този бък. Не мога да разбера, защо се направи така, че дървото да лети. Това е магическо просто. Магическо. Защото не знам, защо е магическо. И сега ако си загубя къщата, ще побесня. Ако някога се загубят моята къща, разбира се, ще могат винаги да умра. Така че аз няма да нося ара в мене си. Защото съм пълен слабак. За сега съм пълен слабак, защото не съм намерил нито едно айрънче. Аз мислех върху къщата ми и днес ще направя втория етаж. Само че втория етаж ще е изключително по-трудно. Защото ще трябва да направим стълби за втория етаж. Такива почи. Но наистина надявам се да ви хареса от тази къщурка. Защото аз лично си ме направя без никакви букуци. Такива, като мастер Пето. Той не е букук, той ми помагат много работи. Той е хубаво, да. Просто без никакви тъпи намерения, нали. Не съм го правил с хакове или нещо. И че мой приятел направи една така голяма сграда, но с малко читове от мастер Пето. Даже не малко, всичко направи с читове от мастер Пето, само да кажа. И то почнал съм аз тук нещо да строя, защото съм шматка. Ми падна батерията на телефона. Това и сега пак ми пада. Да, общо взето това очаквах, така че имам още изрути. Но не мога да направя, да разбера дървета са летят в Майнкрафт. Магическите дървета. Боже мой. Добре. Букуци. Да говоря на вас букуци, само да кажа. Букуци. Добре, аз вече се изнервих. Откъде? Ти е гов, нали? Откъде? Изрод! Крекнал съм, да, знам. Добре. И трябва да направим тавана. И куда всъщност да го правим, като е най-лесното нещо. Само, че най-трудното нещо е, че пак трябва да берем стъкла. Трябва да ги подберем всяко колко са. Но наистина, надявам се да ви харесва тази голяма къща, която се труди 2 истински часа. От 3 до 5. Знаете ли какво е това нещо? От 3 до 5. Обаче беше много стригно. Значи сега ме мързи тук да скоча, така че просто ще скоча. Мързиш па да следвам по стълбите, нали? Макар че по-мързо ще стане. Добре, имаме въглища, което е добре, така че аз ще взема малко чаркол. Ще взема аз малко колчар. И ще си сготвя пиката. Сготвя пика. И мъдяшка. Само трябва да почакаме да си взема пойката и да сложа тия вършо. Айде, свободни сме. Право ли чух? Имам пата, може, право бъде сме. Да, чух юци. И крава. И днеска ми е най-добрият ден. Както ми започне дена, така ще ми върви целият ден. А на мен ми започне добре. Ама то не знам къде е тази крава, бе. Крава! Шматка, ела тук. Съби с мен. О, какво правиш? Не ме те видях. Обаче къде е кравата? Не мога пътила. Ла. Крава! Ма тя е малка. Ой, купеш, миличка. Да, не тръгваме. Да, мистериозно. О, тук е този имало пясък.
Така. Добре. Аз съм Изрут. Аз съм Изрут. There's a shadow on the wall. Stay calm. И от тук мълца небата тарамо. Ти какво ще ядеш, бе? Ставаш. Ти сега е края да живота ти. Добре, може би... Ма печена пуйка. Бенч. Виж колко шуга небата. Вижте, скивайте го е там. Бях продължил да копам, нали, защото съм тъп. Зомбите ще ме хванат и аз бягам от тука. Да, се събравих. Тръгваме! Защото ние сме супермените на нещото. Зомбите горе ще спална. Да тръгваме, да лягаме. Но другото да направих си ръбки, разбрах как става. И ако някой не знаеше, не знае как се правят трапки. Аз съм изключителен. С мотаняка съм изключителен. И колко песък съм събрал? 64 и 11. Ами 4 плюс е така. Редове. There's a shadow on the wall. Stay calm. Извините, ма винаги толкова много събирам. Ще има легло за всички. Защото имам 8 вълна. А не знам с колко може да правиш с 8 вълна. Май беше. Я забравя какво беше. Много съм тъп. Много съм тъп. Това много чудо. Отивам да копам. Така. Не мога. Изкушавам се като видя овца да я мака. Така ще да е. Дали? Хора. Така, колко? 12 минути. И аз на 14-та минута приключвам, между другото, само да кажа. На 14-та. Тук малко просто ще покопам и свършвам клипа, защото млеко. Защото не знам. Другия епизод ще го довършим, защото малко дебело работа. Нека направим, добре, този епизод направихме покрива, което е едно от добрите неща. Лошото е, че имаме още много за правене. То ще стават не само стъклата. Между другото, горе смятам да имам честрум. Какво ще кажете? Добре, аз ще проверя в моята къща. Спирам клипа. Надявам се да ви е харесал. Дайте лайк. Като никой не ми е дал лайк. И ви казвам чао. Чао. Bye bye.